Вие бяхте първия, може би, който го откри Рангел като актьор. Не съм първия, който го открил, но той започна кариерата си в филм, писан от мене, "Тревога", като студент втори курс в ВИТИС. А сега мога да кажа, че си отиде един от най-големите шопи на българската култура. И мисля, че Академия на филмовото изкуство трябва да създаде сега една нова единица, мярка, мерилна единица за изкуство и оригиналност, един Рангел. За съжаление, нашето кино до сега е достигало до 0,2 Рангела, с надежда, че ще го гоним доколкото можем. Вечна му памет. Не си нося книгата, която ми надписа, просто за да не си помисли някой, че се режисирам. Заслужих титлата, той ми написа "Бате Коста", за да не си сам, а с мене и Рангел Балчанов горе печатните букви, неговия почут подпис. И това заглавие, което той сложи на последната книга, "Хем съм сам, хем нема никой", аз дълго упорствах, защото още на първата книга исках да... Там съществува това заглавие. Това е шопски хумор, в крайна сметка, нали? По-абсурдно от това не мога да се измисля. И сега като седа, защото аз написах един текст за 80 годишнината и там началото на този текст го подписвам с всички сетива, които мога да използвам, че общуването с Рангел Балчанов трябва да се признава за висше кинообразование. И аз имам поне 4 семестъра при него, защото бях на 50 години, той беше на 50 години, когато снимаше "Лачените обувки" в киноцентъра. След това бях с него в "Немирната птица" на 60 години, на 70 години направих филма "Пътешествие" между два филма. И "Лазарица" заснех по Шопски там, нали, където играеше с Радичков. И на 80-та годишнина написах един текст за "Маестрото", нали, пожелавайки му следващия филм. Ние до последно си говорехме как ще правим и такива неща. И сега правя един филм за Тони Андрейков, в който той има, може би, най-добрите думи, които са казани за Тони Андрейков. И аз ще го цитирам по всякакъв начин, така от името на Рангел. Така че от заглавието на книгата остана само второто, нали? Нема никой. Просто наистина осиротя българското кино, бих казал и световното, защото не обичам много да се самоцитирам, но някъде бях написал така еретична мисъл, че религията на 21 век ще бъде киното и тия 12 апостоли около Люмиер, което на френския светлина, всеки трябва да си ги избира сам. И в този храм на изкуството винаги ще има място за тази малка икона, наречена "Лачените обувки", която е самия Рангел. И когато спечелихме "Златния ритон", аз исках той да се събуя и сложих в краката му "Златния ритон", защото той всъщност е истински автор на този филм. "Пътешествие" между два филма. Целият общо взето живот е... Тези два филма са "Раждането" и "Смъртта", и това малко тиренце, което създава чувство за вечност, смятат, че Рангел е вечен. Сега като гледах толкова много хора, се попитах с какво Рангел е останал за тези хора, по-човешки. И си дадох сметка, че всъщност неговия шопски усет, хумор, светоусещане надмогна системата. И с това той остава. С корените, които просто са по-дълбоки от всяка идеологическа надстройка и пласт. И тези корени той успя да ги изтегли и те държат това дърво на живота на българското кино. И може би малко патетично, но... Усмихнато като него. Но жизнено като него и живо. Жилаво и живо като него. Една от малкото големи личности, не само в киното, но изобщо в българското общество.
човека, който направи филми, заради които беше признат за най-добрият сред българските режисьори. Човекът, който никакви идеологически и други там схеми не можеха да му попречи да се каже каквото мисли. Той, който си позволи да дегероизира и да ги направи всъщност истински хора, героите от На малкия остров. Оня, който поднесе темата за мира без декларации, без напомпан патос, какъвто беше в Слънцето и сянката. Човекът, който ни разказа по един удивителен начин за това какво представлява българина в лачените обувки на незнайния войн. Филм, който ако беше заснет, когато беше готов сценарий, може би щеше да предвари иронично съкровените изповеди на един Фелини. И така до края. Това беше един невероятен човек, който беше и невероятен актьор, който го е гледал в Лазарица, знае какво можеше да направи по любимия си Радичков. Осиротяхме, това е. Жалко. Но филмите му остават. Слава Богу, дано младите да имат интерес и дано да ги гледат, защото там има какво да научат за нас като хора, като какво беше обществото ни. И най-важното е, че имаше достойни личности като Рангел Вълчанов. Какво си отива в Рангел? Виж какво, отива си онова, което създаваше атмосфера на талант, на творчество, на едно разбиране, за едно присъствие на съмишленици в културата. Всичкото това се вдига и отива някъде горе. Аз си мисля, че все пак Рангел е от тези личности, които, грубо казано, стават небесни покровители. Той ще продължи да ни гледа отгоре. Малко ще бъде неудобен с шопския си характер на обкръжението, което не е свикнало на такова поведение, но и те много бързо ще го харесат. И да ни хвърля по един поглед долу, да ни види с какво се занимаваме. Мисля, че на киното, на нашето кино и това му стига.